всички очакват ме за клас. Очакват ме игрички, очакват ме билички, очакват ме закачки и 100 играчки плачки. Описам да играя на двора, аз да чичам. Да съм най-разено не. Лилията за смяна, понасям закуски. Който не яде, той голям не ще да порече. На лилето лакинка пари ни достига. Да ни купи, а камо ли оканка. Директорката наша е време да помисля. Да взема, да предзема някоя си банка. Ще е радост, тогава ще е бум. И музика, и песни, и веселство, и шум. И скузи, и чудесни, конструктори прекрасни. И даже шоколади, и разни изненади. Червена шапчица. Червена шапчица. Тя свинала. Дядо! Баба! Каква била? Кой каза? Ела да ми кажеш, каква била бабата? Болна. О, бабата била болна. И после? А тази баба, деца, знаете ли къде е живеела? Живеела в един огромен блок на 20 етаж. И това ли не е вярно? А къде е живеела? Къщичка. Гората, там има една къщичка. Добре. Значи, повтарям да не объркам. Имало едно време на червена шапчица, тя имала баба, бабата била болна и живеела в една къщичка в гората. Така ли? Добре, значи тя трябва да мине през гората, нали? И там деца срещнала един страшен лъв. Лъвовете не живеят в гората! Ама вие обърнахте приказката с главата надолу. Къде живеят лъвовете? В джунглата! Сега децата от втора група ще ни покажат какво има в джунглата. Ела тук, баба. Убахарама, хабубайя, хабубай, зумбай, зумбай, хабубай, хабубайя, зумбай, зумбай, урахарама хабара, зумбай, зумбай. Всички живеем в джунглата, всички живеем в джунглата, всички живеем. Хайде, хайде, хайде да влезем в джунглата, хайде да влезем в джунглата, хайде да влезем в джунглата, хайде да влезем, хайде, хайде, хайде да влезем. Всички сме в джунглата, сме родени в джунглата, е в тебе, джунглата, е в нас. Сега история важна, тук ще я разкажа. Хайде, хайде, казвай, разказвай. Какво се случва в тази гора? На всички вас сега ще покажа. Джунглата крие много неща. Тя е заразлив, жива арена, хищници, гладни, техни неща. Навсякъде се крие опасност, в мрака страх. Стадо племени готови за бой, скача за цвета на огнена танца. Джунглата търся своя герой, глупаво сякаш пропуска си шанса. Пуска глупаво шанса.
хайде за мен. Старият вожд без зъби в устата, бърка зловещи думи в казана, спаси в тайна на всеки подножа. Всички сме джунглата, джунглата. Сме родени в джунглата. Ми за една чудесна песен, която ще ни представят децата от трета група. Заповядайте. За всичките деца. Идете бързо през морето, през ледените планини, до ескимосите, където пропускат пъргавичните. Браво! На юг търсете бреговете, високи палмови шини, при негърчетата идете, при негърчетата добри, че имам аз другари верни. Навсякъде по всеки кът, ръчишки бели, жълти, черни, и нежно ще ви убят. Някой пита голи прати, на вечите ви праща малко, палоники съм чака глас, идете на добър час. Браво на децата! Браво! Аз отново ще отворя моя куфър и да видим какво ще извадя. Ще правим с тези пуканки. Че следващия танц се казва пуканки. Готови ли сте? Да. Айде да видим. Я, подредете се.
на уроци по танци. Ама аз мога да танцувам, няма да ходя на уроци по танци, искам да стана фокусен. Слушай сега, слушай. Леле! Хайде да го повикаме, пляскайте! Айде с плясане. И както видяхте, тази малка вълшебна черна пръчица успях да я задържа на върха на моето носле. И не само на върха на нослето, но и на върха на моите пръсти, без да падне. Още веднъж показвам. И така продължаваме. Трябва ми един помощник. Бързо! Ето го нашия помощник. Здравей, как се казваш? Мартина, на колко години си? На 6? И това съм на 7, бе. Шегувам се. И ти ли си женен, нали? А ходил ли си войник? И като ли си ходил, какво правиш? Шегувам се, разбира се. Аплодисменти за моят приятел и асистент. И така сега държа в ръка един букет от цветя. Ще откъсна първото цвете. Второто.